Привет, приятели на футбола, секунди остават до началото на най-интригуващия за тази вечер двубой. Именно този между Борусия Дортмунд и Наполи. И двата отбора се намират в прекрасна форма, като доказателство за това бяха и мачовете през изминалия уикенд, където Борусия спечели срещу Байерн с 3-1, а Ювентус стъпи на собствена земя от Наполи с 2-4. Да се надяваме, че днес също няма да отсъстват головете и опасните ситуации. Аз съм Мартин Милев и ви пожелавам приятно гледане. Виждаме футболистите на двата отбора, те вече са на терена в очакване на първи серийски сигнал. Аз през това време ще използвам възможността да ви запозная с идентитетите на двата тима. За домакините от Италия на вратата започва с номер 25 Хосе Рейна, пред него с номер 4 Енрике, с номер 21 Федерико Фернандес, с номер 5 Мигел Бритош, с номер 2 Антони Ривиер. Двойка опорни и полузащитници ще действат с номер 20 Белерин Жемайли, с номер 8 Жоржиньо, а пред тях ще действа триото с номер 7 Хосе Мария Калехон, с номер 17 Марек Хамшик, с номер 24 Лоренцо Инсинье, а на върха на атаката ще оперира сам Гонсало Игуин. Какво избрал Юрген Клоп за своя тим в днешния двубой? На вратата с номер 1 Роман Вайденфелер, номер 19 Кевин Гроспройц, номер 25 Сократис, номер 15 Гумелс, номер 37 Ерик Дурм. Двойка опорни и полузащитници за Дортмунд ще са с номер 5 Себастиан Кел, с номер 18 Нури Шахин, пред тях с номер 17 Пьер Емерик Аубамеянг, номер 10 Хенрих Мхитарян, номер 11 Марко Ройс и на върха на атаката с номер 9 Робърт Левандовски. Именно той с топката, прекрасно подаване към Мхитарян, има засада. Засада бе отсъдена тази ситуация, да, точно така. Добра работа на страничния рефер. Топката е притежание на Наполи, Жоржиньо играе с нея, Инсинье с подаване към Ривиер, Антони Ривиер. Познаваме го доста добре от дългите му години в Олимпик Лион, 7-кратен шампион с френския грант. Но той се оказа безполезен в новата революция на Реми Гард и в крайна сметка бе взет от Рафа Бенитес в Наполи. Жоржиньо е с топката към Хамшик. Той добре търси за дълго подаване на Калехон, който прекрасно владя тази топка. Тук Дурм се намесва много чисто и навремен. Калехон, отново той с топката към Енрике, който се е впуснал по фланга. Дурм прекрасно пак застава младия футболист на Дортмунд. Резерви за Наполи са номер 15 Роберто Коломбо, 22 Йосип Радошович, номер 33 Раул Биол, номер 91 Дован Сапата, 88 номер Юхан Лер, номер 19 Горан Пандек, номер 13 Давиде Барити. За Борусия Дортмунд резерви са с номер 20 Михел Лангерак, номер 2 Емануел Фридрик, номер 26 Лукаш Пищек, номер 21 Оливър Кирк, 14 Милош Йожич, номер 7 Йонас Хофман и номер 23 Юлиан Шибър. Корнер за Борусия Дортмунд. Шахин ще изпълнява. Центриране на Шахин. Там Бритош се намесва. Топката е в краката на Мхитарян, който стреля право в ръцете на Рейна. Мичел Лангерак на младия вратар на Борусия Дортмунд, който също записа някои важни мачове в този сезон в Бундеслигата, но в крайна сметка Юрген Клоп залага повече на естествено на ветерана с повече опит Рома Вайденфелер. За Наполи могат да се похвалят с новата си звезда, дошла от Реал Мадрид, Гонсало Игуин, който прави страхотен сезон в отбора на Наполи. Нарушение сега също футболистите на италианския клуб и възможност на Наполи да отстрелват вратата на Вайденфелер, който прекрасно отразява този удар тук. Жоржиньо бе футболиста, който отправи този силен плътен удар.
максимално затрудни Вайденфелер, но той успя да парира този удар с прекрасна намеса. Сега обаче Гуин и града! Втора възможност за Наполи. Този път топката среща гредата. Футболиста бе Игуин, който отправи този страховит удар с глава. Ройс е на флага. Топката е изчистена в първов удар от Енрике. Отново възможност за Борусия Дортмунд. Шахин центрира. Там Сократис стреля с глава. Има ли гол там? 30-та минута топката е преминала гол линията. Но всичко личи, че да, точно така, гол е съден в полза на Борусия Дортмунд. Нека да видим повторението. Да. Виждаме къде е ръката на Хосе Рейна. Абсолютен гол. И в крайна сметка 1-0 за Борусия Дортмунд в 30-та минута. Автор на попадението е Сократис. Сократис, гръцки национал, също добре се представя в немския тим. Силата му и именно удара с глава. Чакаме отговора на домакините. Наполи също губише в резултата от Ювентус дори с 2-0. Впоследствие успяха да се творят пълен обрат до 4-2 и да отмъкнат трите точки. Ще бъде ли същото срещу Борусия Дортмунд, предстои да видим. Обамеянг към Шахин. Той бърка с подаването си. Възможност за Наполи да организират бърза атака. Кайхон добре бе изведен, няма засад тук. Кайхон стреля, пак спасява. Ето, че Наполи отговаря на предизвикателството. Кайхон тук с добър удар, силен. Но бе доста трудно да проверя топката в този минимален ъгъл. Все пак опасност пред вратата на немци. Ройс към Шахин. Дурм. Ерик Дурм, един от младите нападатели на защитници, на Борусия Дортмунд. Обамеянг сега е притискан от Фернандес. Аут. Юрген Клоп доста разчита на младия Дурм. Той показва доста постоянни, доста добри игри за възрастта си. И Юрген Клоп се обхваща с титулярно място. Дурм, отново той. Камшик отне тази топка и възможност за Наполи. Игуин към Енрике. Енрике бърка с паса. По-точно добрата намеса на Хумелс. Попречи на Енрике да изведе Гонсало Игуин. Рейна тук какво направи Хосе Рейна? Наистина нещо, което не може да се обясни. Кел пита се да се обърне, Мигел Бритош блокира действието му и нова атака за домакините. В крайна сметка нищо опасно. Левандовски. Това е всичко за първата част. Връщаме се обратно след почивката. Ето ни отново на стадио Сао Пауло в Неапол. 1-0 за Борусия Дортмунд. Гостите откриха резултата в 30-та минута след корнер. А Сократис бе футболиста, който успя да разочарова домакините. Кайхон, добре се обърна тук Хосе Мария Кайхон, също дошъл от Реал Мадрид. Прекрасно подаване към Ривиер на левия фланг. Той има възможност да шотира, прави го. Далеч от истината бе този удар на френския защитник. Що се отнася до Борусия Дортмунд, те поведоха миналия уикенд на Байер Мюнхен. Сега Хамшик бе прекрасно изведен и втора възможност за Наполи. Удара отново е над гредата. Ето, че Наполи имаше възможност да кара поне едно от направените си ситуации.
първа смяна в отбора на Борусия Дортмунд. Себастиан Кел излиза на мястото на Оливер Кирх. Също един от утвърдилите се в състава на Борусия Дортмунд играчи. Кирх търси там дълго подаване Ройс. Паса бе пресечен. Хамшик. Жоржиньо. Игуаин. Да довърша за Борусия Дортмунд. Те също бяха повели на Байерн Мюнхен. Байерн последствие изравни, но Борусия успя да вкара още две попадения, с които да си реши срещата. Така че ще видим дали ще позволят на Наполи да изравнят. Ройс прекрасно се измъкна тук. Марко Ройс с подаване към Левандовски. Левандовски стрели! Рейна излиза и спасява! Ето, че Борусия Дортмунд можеше вече да води с 2-0, ако не беше Пепе Рейна. Корнер за немския тим. Центриране на Шахин. Топката излиза в странично хвърляне. Ето, че Борусия Дортмунд не се премерява единствено с това свое попадение. Търси още такива. Игуаин към Каяхон. Добре видя включването на Ерике. Ерике с центриране към Игуаин. Сокат изчиства тази топка. Хамшик. Отново напрежението е пред вратата на неаполитанци. Левандовски и нарушение. Нарушение тук на Жоржиньо и жълт картон за футболиста на Наполи. Ето го повторението, да. 100% нарушение. Ерике овладява Жоржиньо. Ройс с топката. С много добро подаване към Шахин. Бритош там се намесва и предотвратява поредната опасност пред вратата на Рейна. Жоржиньо е един от младите футболисти на Наполи, бивш футболист на Верона. Много отбори искаха Жоржиньо. В крайна сметка Рафаел Бенитов успя да го привлече. Ривиер там за добро включване 1-1. Марек Хамшик изравнява резултата в 73-та минута. Ето я отново ситуацията. Едно от поредните добри включвания Антони Ривиер, а Марек Хамшик бе на точното място. 1-1 в 73-та минута. Ето, че Борусия отново допуска изравняване. Сега въпросът е дали ще вкара нови попадения или това ще направи Наполи. Кирх. Добре, намери тук Левандовски, който шутира и Рейна пак спасява. Феноменален Пепе Рейна. На два пъти успя да спаси Наполи от сигурни попадения. Левандовски бе този път футболиста, който бе замесен. Милош Йожич влиза на мястото на Хенрих Михтарян. Центриране там. Рейна успява да лови топката и бърза атака за Наполи. Шахин отне. Добре действа Нори Шахин тук, биш футболист на Реал Мадрид. Премина и изкара период в Ливърпул. В крайна сметка бе върнат отново състава на Борусия. Юрген Клоп разчита на турския национал. Аубамеянг. Сега му бе отнета топката Жоржиньо. Топката отново е в притежание на Дортмунд. Шахин към Аубамеянг. Той добре видя Йожич, който прекрасно действа тук с подаване към на Левандовски. Там много решаваща намеса в защита на Наполи. Йожич отново тормоза защитата. Левандовски с подаване не успя да намери никого в наказателното поле на Наполи и бърза атака за италианци Инсиние. Една от младите звезди на Наполи, Лоренцо Инсиние. Също желан от доста отбори.
Йожич все пак успя да отблъкне тази топка тук. Ройс към Нури Шахин. Бърка с подаването си. 3 минути добавено време на този двубой. Ще успее ли един от отборите да открадне победата тук? Хамшик опитва удари и Вайлефелер спасява! Какъв бе този шут на Марек Хамшик? Доста изненадващ, дори Вайлефелер не го очакваше. Все пак опитният вратар успява да парира този удар. Това е всичко за този двубой. 1-1 между Наполи и Борусия Дортмунд. За мен, Мартин Милев, бе удоволствие да коментирам тази среща. Разделяме се тук с пожелание за лека и спокойна нощ.